Той ще говори, той няма звук. Да после пусне музика. Ти не можеш да пушиш. Снимайте хората купата със своя... Айде, Лело, извай. Леле, че ще тегли мама с нейната лява кръгчинска ръка. Давай. Отваряй и долу на семята. Давай. Даниела Стоянова. Така. Махни ли това? Махни. Даниела Стоянова, нали искаш жена за телефон? Станислав Димитров. Нали, такова ги хубаво, ма... Хубави са, хубави. Не, отваряме го хубаво е така, като ги оставиш. Броите и колко са? Това е трети. Две, да. Ето една. Надя. Киня крипон долу. Това беше отворено, бе. Значи. Тони Илянов. О, мне се... Добре, по-ще гледам. Иди до брой. Брой, да, колко са? Панар. Тя е хубава артистка беше. Панар. Какво е това? Кой? Това е жена, турско име. Панар. Такова вълна, бе, Надя. Той снима в момента. Има. Ма какво го направи? Снима, бе. Много барна и го мъжно навътре. Снима, бе. Няма нищо, бе. Колко станаха? 2, 4, 6. Това е седми. Май го това. Какво? Сега ще видя, че ги намерят, че те са писали някакви 1000 лева. Ако не ги намериш, ще търси. Някакви съобщения. Филип Цитанов. Ако не ги намериш, ще Мъж, си приятел. ще изтеглям. От играта. Да. Красивир Крумов. Колко станаха? Добре. Сега почват големите награди. 4, 6, 8, 10, 11. Оле, то беше, Последно. то беше голямата награда. Абе няма да ти ще ги определиш на кой какво. Как бе, подред ги пускам. Да, подред. Макини. Що помакине, бе? Жена ли беше тая за голямата награда или момче?